Без мисъл за точки, за нищо друго да действа. Има 30 участие. Андонов, Драганов и втори гол за ЦСК. Радостни са привържениците на червения отбор. Чудесна контратака Андонов. Я подхвана Драганов, я завърши. Варнало още веднъж тази акция. Ето го Драганов. Най-съобразителен близост до Пламен Николов. Като и тръгва в атака. Сираков технично към Гетов. Гетов! И 2-1. Чудесно изпълнение на Пламен Гетов. Минутата е 40-та. Великолепна акция на сините. Хладнокръвен Пламен Гетов срещу вратаря Ненов. Ето още веднъж тази атака. Техничното подаване на Наско Сираков. Гетов много майсторски видя, че Ненов е напуснал границите на своята врата. Вижте как футболистите в сини екипи пресират съперника още в собствената му половина. Сега да видим Сираков. Изстрел на Сираков и 2-2. Минутата е 68-ма. Нямаше как този штурм на Левски да не донесе успех. Много трудно футболистите на ЦСК се противопоставяха на натиска на съперника. На няколко пъти сгрешиха и Ненов спасяваше. В тази 68-ма минута нищо не можеше да стори вратарят на ЦСК срещу Наско Сираков. И съвсем закономерно изравняване, като се има предвид това, което през втората част ни показват двата отбора. А Сираков увенчава добрата си игра в този матч с чудесен гол. Се стигна до това 2-2, търсят някакво по-добро решение. Гетов към Сираков надясно. Дали ще достигне Наско топката? Успя. Технично. И великолепен изстрел на Пламен Гетов. Великолепно преди това подаване на Наско Сираков. Около 10 000 души са на крака на националният стадион Васил Левски. Ето до какво води футболната фантазия и реализаторското умение в футбола. Още веднъж видяхте чудесният изстрел на Гетов. Топката прелетя над главата на Радоканов. И наистина любопитен обрат в срещата. 3-2 вече за Левски. От крака на Сираков тъч. Ето го и последният съдийски сигнал на Любе Спасов. Левски спечели с 3-2 срещу ЦСК на националния стадион Васил Левски след головете на Гетов, 2 и на Сираков за победителите на Бабунски и на Драганов за ЦСК. Нека да честитим шампионската титла на сините. С това завършваме нашето предаване от националният стадион Васил Левски. Вярвам, останали сте доволни от това, което двата отбора ни предложиха. Сините тръгват да поздравяват верните си привърженици, а ние се разделяме, уважаеми приятели на футбола. За вас коментира Петър Василев. Желая ви приятна вечер!